И така, време е, тръгваме по пътя на красотата с Ина. Инче, нямам търпение, знаеш, всеки път ти го казвам, а този път изобщо не знам за какво ще ми разказваш. Пази го в дълбока тайна. Ние си го продължаваме този път и търсим различните разновидности за нещата, за които говорим. В случая ще си говорим за иновациите в света на тренировките с нови модерни уреди. Как можем не само в топ форма да влезем, а точно да ги използваме като силно оръжие в борбата срещу целулита, защото по всячески начин се опитваме да го правим. Така че ще разберем какво е бягаща пътека, която е с вакуум и инфрачервена топлина. Кои са предимствата на лежащ вакуумен велоергометър? Не знам ти дали си пробвала. И също така на масажна терапия, като лимфен дренаж влияе и отново като борба срещу целулита. Така че всичко това след малко в специалната видеосреща. Преди това обаче не толкова свързано с темата, но пък отново свързано с грижата за себе си, добрата форма, външния вид. Знам ти колко много обичаш масажите. Да. И ще ми е много любопитно да ми кажеш дали би се подложила на подобен тип масажи, понеже в социалните мрежи са много вайрал, хит едни клипчета за малко нестандартни масажи. Да, еми, ще ги пусна ето тук на видео стената зад нас. Ние ще ги виждаме и нашите зрители. Така, виж, това се случва в салон за красота. Докато си правят някои от дамите косите, ногтите на един стол, виждаш този човек как се катери върху една жена. И то са с стъпала, то са с ръце. Този масаж... Инче, аз съм си правила такъв масаж в Тайланд. Да. Но с жени, да, не ми се е катерил по гърба мъж, въпреки че по главата съм се качвали доста мъже, но на главата, но така. В Тайланд съм си правила такъв масаж и той е силов, но много приятен. В никакъв случай не бих казала, че е нещо, което нетърпимо, много да те боли. Даже си спомням, че имаше нещо като съоръжение, кушетката, на която лягаш. Отгоре имаше някакви тръби, на които се хващаше масажистката и там може да те масажират почти всички части на тялото си. Колене, пети, пръсти, на крака, на ръце, сега ще лакти. Ще покажа и друго клипче, което е също много популярно. Тук ми беше интересно дали така в... защото ти си права в масажно студио. Да, тук си, да. Си беше в странничко, да. Ето сега, това е друго много популярно клипче, което вече е в масажен салон. Точно в Тайланд ще ми кажеш дали такъв тип масаж са ти правили, защото отново е с доста натискане. Тук смешното е, че върху мъже се прилагайте доста така, се личи, че май по-малко търпят на болка. Защото винаги така има спорове, мъжете, жените, кой повече търпи на болка. Тук са едни викове, едно чудо. Да. Не знам дали този масаж, за който ти ми говориш, е нещо подобно. Има си натиск. С такава сила, но тайландските масажи те включват много техники и много неща. Да, има и това удряне, и това извиване, изгъване на тялото в различни посоки, но не бих казала, че е било болезнено и неприятно. Напротив, аз наистина обичам масажи, искам да опитам всичко в областта на масажите. Там знаеш, че на всяка крачка по улиците предлагат фулт масаж. Сядаш, масажират ти стъпалата и си тръгваш, но и всевъзможни масажи наистина са царе. Не бих казала, че е болезнено. Не знам, мъжете... Те малко повече, въпреки че професионалните спортисти пък си търпят всякакъв вид масаж. Добре, оставяме масажите. Разбрах, че ти обичаш, щом си изпробвала и такъв. Ще продължа с нещо друго любопитно. Жените винаги са тези, на които им се налага много повече грижа за себе си, за външния вид, за добрата форма. И затова много са интересни кадри от лондонски фитнес през 61-а година. По какъв начин дамите по това време са извайвали тела? Си. Също сега ще ти покажа, тъй като в днешно време, знаеш, че всичко се развива много динамично, по-силови са упражненията на тези кадри, така симпатично, някак си много по-деликатно. Те не всички дори са с спортна екипировка, да не кажем, че даже не е никак подходяща за фитнес, включително и с токчета. Сега да, тази дама, добре, че е било само женски фитнес, че с това облекло.
И в днешно време, ако отиде... О, тя е стопчето, да, да, чудесно. Да. Но важното, че се опитват нещо харесва, да, да направят. Може да е да, деликатно, да изглежда аматьорски, но са полагали даже, основите да се направи на рутината си. Такъв фитнес. Ами за... да, ето ние сега като свършим веднага да, след предаването да ходим. Всичко отиваме. Ми да, да, много ми харесва. Виж, че дори с тежести работят с топките. Ще имаш повече желание да правиш нещо, ми се струва, ако отидеш така на фитнес. Мислиш ли? Окей, ще е трудно да ходиш на пътека с токчета, но повечето от нещата, защото не могат да се направят. Обаче, как, виж как винаги нагласата е в психиката. Аз, например, ако не си вържа косата, ако не сложа екипировка, някакси не мога да тръгна и една крачка да направя. Знам ти тук как по време на рекламите сме коментирали, винаги тренира и не само. Така, не, използваш, нека бъдем честни, отдавна не съм, иначе наистина правих напади да, непрекъснато и клекове в, по време на рекламите. Сега от много време не съм, трябва да започна пак. Но с токчета ти имаш друго напрежение, нали знаеш? Клековете, да, на които слагаш отзад подложка това да ти се вдигне. Това е много важно, пази да, ахилеса. Така, така че ето виж както преимуществото веднага се намира. Да. Вите и штангистите, както са им обувките специално, трябва да пробват да, нашите токчета, да видим как ще се справят. Добре, върнахте вече в днешно време, именно за да видим развитието, начина на модерните технологии, които навлизат и в фитнес тренировките. И както ти казах, да видим как масажа може да действа като лимфен дренаж с автоматизирани ролери, борбата срещу целулита и топ форма, хем да си лежиш, хем да правиш упражнение в следващото видео. Това е моето. Казвам здравей на Вероника Велкова. Много ми е приятно не само да си говорим, днес ще показваме алтернативни начини за влизане в суперформа, борбата срещу целулита, едни такива все повечето случаи женски проблеми, с които се опитваме да се справим. Здравейте, много ми е приятно. Само да покажем, имаме тук ролер, имаме инфраред вакуумна патека и инфраред велоаргометър. За всичко започваме сега. Автоматизирани ролери за антицелулитен масаж, лимфодренаж изключително подобряват състоянието да, на фасцията. Виждала съм ги, преди време сме показвали, обаче има иновации при тях. За да, фасцията ми каза. Фасцията е съединителната тъкан, която обгръща нашите мускули и нашите органи. Здравата фасция помага за мобилността и гъвкавостта и превенцията срещу травми. Да. Въпросите за жени, които са раждали да, след секцио, доста често срещам проблем. Точно така. Уредите разполагат с инфраред, който загрява, подобрява състоянието на кожата и помага за топенето на мазнините. В случая борбата с целулита. Това, че от бамбук има ли значение? Бамбук е изключително важен при масажите, тъй като той прави добър контакт с кожата, подобрява кръвоснабдяването и предотвратява появата на семените на тялото. Да, сега ще ми покажеш за различните зони и различните позиции, да, за да можем именно да помогнем. Това сега това е, да, за брича тази зона. Тук третираме, можем даже натиска, зависи от самите вас. Ако имате висок прак на болка, може да натисне малко повече. Ако не ви е приятно да боли, съвсем леко да се отдръпнем от самата ролка. Изключително приятно е и е много да, отпускащо. Сега вече работим за корема. Да. Има ли значение горна или по-долна част? Обхваща цяло. Предимно третираме долната част, тъй като тя е по-трудна за стягане. Показвам сега за позиция за предни бедра. Добре. Ето така. Леко се навеждаме, опираме бедрата. Можем отново надолу-нагоре, ако искам да обхванем по-голяма част от бедрото. Останаха ли още позиции? До тук вървим добре. Остана да поработим и за пръстите. Те си важна част, така, така че е, да. Сядаме на столчето. Качваме кръченцата, огласяваме се и може леко да раздвижим така кръчето, за да подхванем по-голяма част от него.
Мисля, че добре изчистихме целулита, поработихме добре с тези страхотни ролери, но да видим как функционира и този за мен доста интересен уред, вакуумна пътека. Не съм се качвала на такава. Така. Това е инфравакуумна пътека, кардиоуред, който помага за превенция на сърдечно-съдовата система, помага на сърдечния мускул, като намалява риска от сърдечно-съдови заболявания, като високо кръвно налягане, инфаркт и инсулт. Кардиото е изключително полезно за всеки човек, подобрява настроението, регулира стреса, помага с борбата с целулита, регулирането на теглото и изгарянето на калориите. Да влизам тогава! Преди да влезем обаче, трябва да сложим тази неопренова поличка, за да може да се стане вакуума в въпросните кардиомашини. Вакуума подобрява кръвоснабдяването и подобрява самата тренировка. Колко интересно! Ги слагаме! Мисля, че ми е супер, доста мотива, така че да. Влизам вече готова. Включваме сега различни режими спрямо колко професионално сме работили или... Да, има различни програми. Ето сега ще ги пуснем. Има само вакуум, само инфраред и комбинация от двете. Вакуума също и наклона на пътеката. Давай, Гала обича най-големия наклон, така че няма да я излагам. Да те поизмъчим малко. Аз вече усещам загряване. Колко време е хубаво минимум да работим на този уред? 30 минути се равняват на около час на нормална фитнес пътека в фитнес. Загряването го усещаш от инфрачервените лампи, които са разположени тук отзад в уреда, които помагат за топенето на целулита и изгарянето на калориите. Супер! Значи ще си повървя още малко. Половин час, ама един час даже и повече в гората. Изморили се. Да. Обаче съм си оставила сили и за този инфраред вакуумен велоаргометър. Точно така, той е много подходящ за хора проблеми с кръста. Тъй като тук кръста е изолиран, заради легналата хоризонтална позиция той не участва в упражнението. Натоварваме само единствено долната част на тялото. Още един уред за мен. Мога ли с тази поличка? Трябва да я сменим, защото има подходяща друга пола. Отново се преобличаме. Вече съм с новата пола. Отново вакуума в зоната на корема ли най-много действа? Да, отново на корем на цялата долна част и инфрареда от горната част на ковченцата вече нагрява. Ето тук. Легнала съм си и съм си на велоаргометъра ми. Супер! Звучи. Чувствам, че само подвеждаш, че също е много лесно. Вече се нагласихме, сега ще ми пускаш режими. Да, тук отново са три. Инфраред, вакуум и комбиниран режим. Пускаме сега при теб комбинирания. Има няколко различни позиции. Има мануал, ти сама си ги нагласяваш. Има и хеви трени, която машината сама регулира съпротивлението на педалите. За целия организъм, позитивно изгаряне на калории, натоварване на организма, отново кардио натоварване, което, както споменахме, е изключително благоприятно действа на сърцето, на настроението и намаляването на стрес. Хора, изглежда само подвеждащо, че докато си лежиш, но наистина доста натоварва и краката, но си права за кръста, тъй като не усещам тези болки, които принципно имам. Виждам, че си ми подготвила виброплатформа за финал. Тя има страхотно действие, упражнение с много голяма интензитет, но не знаех, че действа и като рехабилитация. Това е част от иновацията. Точно така. Помага за рехабилитацията, подобрява кръвообращението и намалява сковаността в мускулите. Супер за финална тренировка. Направо посядам. Заповядай. Сядаш, отпускаш се. Наведеш се леко напред. Пускаме. Вибрацията действа на повърхностния слой на кожата. Изключително приятно е, предотвратява мускулна треска, успокоява, бори целулита. Още едно. Така, направихме Продължение. Си. А, чак ми променя и гласа. Вибрацията Точно се така. Качва чак тук. Тук обаче също има различен вид упражнения. Ти ще ми покажеш следващите. Точно така. Вероника, благодаря ти. Показахме алтернативен начин за тренировка. Важното е човек да се грижи за себе си, каквото и да избере. Точно така. Няма да сгрешиш, който уред да избереш. Благодаря ти. Ясно го благодаря.
Инче много хубави неща показа. Аз ги харесвам, някои от тях познавам. На пътека такава съм ходила, но се продължавам да вярвам, че ще бъде измислено хапчето, което изпиваме и се събуждаме на 18. Ох, да. Не, не, хапче, може ли да е нещо разтворимо, че по-лесно? А, не, не ме интересува. Добре. Всичко ще изпием. Даваме различни идеи, всеки да намери именно своя си начин, защото да. Някой предпочитат по-силовите тренировки, някой именно такива по-деликатни. Знаеш, ние когато да, говорихме за генетичния паспорт, именно в гените ни, знаеш как определени спортове са подходящи за нас, за други хора, точно други. Така че винаги се стараем да даваме различни идеи, всеки е важното да намира време за грижа за себе си. Да. Ах, Инче, днес е понеделник. Ти обичаш ли понеделник? Ами, и да не го обичам. Обичам го да тръгва хубаво цялата седмица. Дай Боже да тръгне хубаво цялата седмица, но те питам, защото в веселите дебати темата е точно тази за или против понеделници. Е, толкова почва от вторник. Дарко. Да, понеделника. Дарко.